Самуиловото злато. В края на X и началото на XI век българските земи преживяват едно от най-трудните си времена. Войните с Византия, водени от цар Самуил, бележат този период като изключително драматичен и изпълнен с героизъм. Името на цар Самуил остава завинаги свързано с борбата за независимост на българската държава, но също така и с мистериозното съкровище, известно като Самуиловото злато и легендарните Самуилови врати. Цар Самуил управлява в България от 997 година до 1014 година. Той наследява една разпокъсана държава, която обаче успява да обедини и укрепи. Основата му цел е да спре настъпването на византийският император Василий II, известен като българоубиец. Самуил издига стратегически крепости в планинските райони, които се превръщат в ключови точки за отбраната на царството. Една от най-известните от тези крепости е тази при Ключ, свързана с трагичната битка през 1014 година, когато хиляди български войници са ослепени по заповед на Василий II. Легендите за Самуиловото злато са базирани на разкази за огромното богатство, което царят натрупал по време на своето управление. Тези богатства включвали златни монети, накити и други ценности, събирани като данъци от поданиците или придобити чрез военни походи. Според някои предания, Самуил скрил тези съкровища, за да ги предпази от попадане в ръцете на враговете. През годините са правени множество опити да се открие Самуиловото злато. Един от най-забележителните артефакти, свързани с това време, е короната на Самуил, която днес се намира в Националният исторически музей на Република Северна Македония. Тя представлява безценен символ на царската власт и е изработена от злато и скъпоценни камъни. Археологическите разкопки в районите около Охрид и Преспа, където се намират основните владения на Самуиловото царство, са разкрили редица артефакти, датиращи от неговата епоха. Златни монети и украшения, намерени в тези области, се свързват с легендата за Самуиловото съкровище. Въпреки това, голяма част от предполагаемото злато остава неоткрито, което подхранва митовете за неговото местоположение. Самуиловите врати, споменавани в историческите хроники, са били стратегически проходи и укрепления, използвани от царя за защита на държавата. Най-известното от тях е проходът при Ключ, разположен в Беласишката планина. Там през 1014 година се разиграва съдбоносната битка между българската и византийската армия. Според историци, укрепленията, изградени от Самуил, са имали за цел да спрат настъплението на византийците. Но въпреки смелата съпротива, българската армия претърпява поражение. Съвременните археологически проучвания в района на Ключ разкриват останки от тези укрепления, които дават представа за мащабите на строителните дейности по времето на Самуил. Те свидетелстват за изключителна стратегическа мисъл на царя и неговото умение да организира отбраната на държавата. Местните предания разказват, че Самуил скрил своето злато в пещерите около Преспенското и Охридското езеро. Според една от легендите, златото било скрито в нощта преди решаващата битка при Ключ. Царят наредил на най-доверените си войници да го укрият на място, което само те знаели. След поражението и трагичните събития, довели до ослепяването на войниците, тайното местоположение на съкровището било изгубено завинаги. Друга легенда разказва, че Самуиловото злато било прокълнато, за да предпази държавата от грабежи. Според вярванията, всеки, който се опитва да го намери с лоши намерения, ще бъде застигнат от нещастие. Това убеждение държи много търсачи на съкровища далеч от предполагаемите места на златото.
Самуиловото злато и Самуилови врати са неразделна част от българската история и култура. Те символизират не само богатството на една велика епоха, но и духа на съпротивата и стремежа към независимост. Легендите за тях продължават да вдъхновяват историци, археолози и обикновени хора, които търсят следите на това славно минало. Макар голяма част от тези истории да са обгърнати в мистерия, те остават важна част от наследството, което България пази и до днес. Абонирайте се за канала и натиснете камбанката, защото историите продължават и тайните тепърва ще се разкриват.